Здравейте! Здравейте! Днес ще говорим за трите етажа на космоса. Един сателит не е просто някъде горе. Има етажи, в които са позиционирани сателитите. И всеки етаж има различни условия за работа. В ниска орбита сателитите се движат бързо и много близо до Земята. Използват се за снимки, наблюдение и интернет. Там е и Международната космическа станция. Много интересно. На кой етаж е тя? Това е етажа с височина до 2000 км, а Международната космическа станция в момента лети със скорост 28 000 км в час и е на височина 400 км от Земята. Сателитите на тази орбита виждаме да се движат с висока скорост като самолети. Те обхождат Земята бързо, но могат да видят много. Близо са и не им трябват големи мощности за връзка с Земята. А земното магнитно поле ги пази от космическите лъчи. Там са и интернет сателитите Starlink. Средната орбита е супер за навигация. GPS, Галилео сателитите са там на височина до 35 000 км. Навигационните сателити са важни за съвременния човек. Пеша, в колата, в самолета. Винаги е добре да знаем къде сме и къде отиваме. От средна височина приемникът в телефона може да види повече сателити и да бъде много точен. Високите орбити са на височина над 40 000 км. Там сателитите стоят винаги над една точка. Те се ползват за телевизия, метеорология, комуникации. Сателитните и телевизионни системи са твърдо насочени. Винаги избраните канали са на едно и също място. Чакай, защо е така? Защото изминават пълна обиколка на Земята за 24 часа. И така изглежда, че стоят върху една и съща точка, проектирана върху земната повърхност. Така сателитът виси на едно и също място, а Земята и сателитът се движат заедно. Защо GPS-а не е ниско като Международната космическа станция? Ако е ниско, ще преминава бързо и сигналът ще се сменя постоянно. Затова ще трябват повече сателити. Средната орбита дава стабилно покритие. Виж този пръстен, висока орбита, наречена Джио. Ето защо антените по покривите гледат в една посока и не мърдат. Още няколко интересни орбити. Ниски орбити, наречени Лио, средни, наречени Мио и високи Джио орбити. Нашия въпрос е: коя орбита е най-удобна за телевизионен сателит и защо? За домашно откри един джиометеосателит и един навигационен сателит. Вангард 1. Най-старият изкуствен спътник. Изстреляне през 1958 година. Това е най-дългото свободно падане в историята. Вангард 1 пада от 1958 и още не е стигнал Земята. Той е с размер на голям грейпфрут и е първият със слънчево захранване. Спря да говори през 1964, но продължава да обикаля. И даже помогна да разберем, че Земята не е идеална сфера, а леко крушовидна. Очаквайте в следващия епизод. Елипси, перигей, апогей и зависването.